Mr. President. Dear colleagues, призовавам Комисията да отчете потенциала на новите държави членки, сред които е и България, в развитието и прилагането на новите енергийни технологии. Трябва Комисията да въведе механизми за подкрепа на изследванията. За да се постигнат целите за 2020 година, а и да се намалят парниковите газове с 60 до 80% до 2050, трябва на пазара да излязат нисковъглеродни и декарбонизиращи технологии за производство на ток и топлинна енергия. Тези цели, както и възобновяемите източници, са постижими само чрез координирано използване на целия потенциал за иновации на Европейския съюз. Апелирам към по-добро взаимодействие на страните членки при разработването на нови енергийни технологии. Разнообразието от национални правила и технически спецификации разпокъсват пазара и пречат на индустриалните инвестиции в рискованите технологии. Затова още веднъж призовавам Комисията да отчете потенциала на новите държави членки, сред които е и България, в развитието и прилагането на новите енергийни технологии. Thank you very much.